23 януари е изказването на Тръмп. Искам да се срещна скоро с Путин, за да свърши войната в Украйна. Американският президент Доналд Тръмп заяви днес, че се надява усилията на САЩ за постигане на мирно споразумение между Русия и Украйна да са вече в ход, предаде Reuters. В изявлението си по видеоконферентната връзка пред участници в годишната среща на Световната икономически форум в Швейцария, в швейцарския курорт Давос, той не даде повече подробности, уточнява агенцията. Усилията ни да постигнем мирно споразумение между Русия и Украйна сега, надявам се, са в ход, каза той и добави, че е много важно това да се случи. Толкова е важно да приключим с това. Това е абсолютно поле на смъртта. Време е да му сложим край, посочи още Тръмп пред форума в Давос. Президентът на САЩ заяви, че иска да се срещне скоро с руския си колега Владимир Путин, за да свърши продължаващата почти 3 години война на Русия в Украйна, предаде Reuters. Американският държавен глава също така изрази съжаление, че конфликтът е отнел живота на огромен брой хора.